Бялата лавина затрупа високо летящия орел. Лаврите обра капитана на тима Галин Иванов, който не пропусна да похвали целия отбор, но и един играч дал и трите голови подавания за Славия. Първо имаше друго момче, което може би то заслужаваше да играеш на матча. Така, благодаря се пак. Тежък много матч. Така, терена беше, мисля, че добре изчистен, за което благодаря на домакините. Първа победа на Славия, ако не се лъжа, тук в Разград. Щастлив съм, че взехме трети точки, така и че успяхме да вкараме три гола на Лудогорец. За 18 кръга през новата кампания или над 4 месеца футбол Славия премина през всичко. Ужасяващ старт с едва 4 точки от 11 мача. Смяна на треньора, но отново затъване в посредствеността и последните позиции. До пристигането на едно конкретно име. Златомир Загорчич пое белия клуб за трети път в своята кариера. Прекарал сумарно над 5 години или една втора от треньорския си път спечелил купата, извел тима до бронза и Европа. Промяната при мистър Славия е забележителна. 6 мача във всички турнири, 5 победи и само една загуба. Единици, които отново изпълват думата отбор. Промени доста неща, вкара доста така самочувствие, увереност в футболистите, което ни липсваше преди това. Така кондиционно също се подобрихме доста. Да, излезнахме освободени, но аз винаги съм твърдял, че това са най-хубавите мачове срещу Лудогорец, Левски, ЦСКА. Няма какво да загубиш, никой не очаква нищо от теб и така се получиха, имахме и късмет, се получиха нещата за нас. Следвайки думите на капитана, то Славия влиза в любим предколеден период, изпълнен само с подобни срещи. По-рано през сезона белите спънаха следващия си опонент ЦСКА в неговия дом. Сега обаче червените са в серия от 14 поредни мача без загуба, гордо бранейки първото място. Има ли място за нова изненада? Очаквам да играем атрактивно, което е така важно за нас, да вкарваме голове и да взимаме колко се може повече точки, така да се развиват също и с такива мачове младите футболисти, което е наш така приоритет. В състав изтъкан от юноши на клуба ролята на Галин Иванов е ключова. В рамките на 5 дни Славия на два пъти ще посрещне ЦСКА. През погледа на 17 сезона в елита на България с екипите на 6 клуба, цели 12 кампании при майсторите с белия отбор, над 350 елитни двубои и повече от 80 гола. Големият капитан знае, че успехът идва стъпка по стъпка. Първо мислим за мача в петък, който е. После ще мислим така за купата. Имаме първо мач с ЦСКА за първенство, който е най-важният.